Искам да дам микрофона на Надя, за да има удоволствието да приветства всички свои приятели, всички гости на Пиано Бар Пърсън по случай празниците. Заповядай, Надя. Надя, няма да плачеш, защото ние сме чувствителни, ние ще се разчараваме тук. Няма кой да пее. Единственото, което искам да ви кажа е благодаря ви много, че сте до мен и винаги ще бъдете до мен. А сега отговор. Отговор е твоята половинка. Момент. Едно-две. Мирисаме на заговор. Заповядайте. Корупция. Нади, честит рожден ден, честит юбилей. Пожелавам ти много здраве, много щастие и много любов. До тук с официалните части. Познаваме се от доста време и знаеш, че мога да бъда с теб доста прям и доста откровен. Следващите няколко минути ще видиш най-откровената част от мен. Пожелах ти много здраве, защото това е едно от малките неща, които не зависят изцяло само от мен и от теб. Но относно любовта и щастието, искам да знаеш едно единствено нещо. Искам да бъда човека, който ще се опита и ще направи всичко възможно, за да ти дари цялата любов и цялото щастие на този свят. И поради тази причина, искам да ти попитам едно нещо. Ще се омъжиш ли за мен?